Здравейте! Аз съм Марусия Иванова, специалист по укрепваща гимнастика и посланник на Несле за живее активно. Активният начин на живот и балансирано хранене са кауза, която заслужава място в живота на всеки един от нас. Днес ще ви запозная с няколко лесни и ефективни упражнения, подходящи както за подрастващи, така и за възрастни. Това е една прекрасна възможност да споделим време с нашите деца, да повишим своя тонус и добро настроение. Сега преминаваме към упражнения за гръб. Лягаме по корем. Изпъваме краката, стягаме бедрата на пръсти с колене във въздуха. Изпъваме двете си ръце напред с палци сочещи тавана. И от тук започваме да повдигаме дясна ръка нагоре по край ухото, лява ръка нагоре по край ухото. Готови? И едно. Смяна. Две. Смяна. Три. Смяна. Четири. Смяна. Пет. Смяна. Шест. Смяна. Седем. Смяна. Осем. Смяна. Девет. Смяна. Десет. Смяна. Край. Оставаме в същата позиция, само че завъртаме дланите си да сочат надолу към земята. И започваме да пипаме. Встрани и отпред. Готови? И едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. От тук поставяме длан върху длан, челото върху дланите и започваме да движим десния си крак, изпънат в контрашпиц нагоре. След това ще направим същото и с левия си крак. Готови? И десни. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. И ляв. Десет, девет, осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно. Отпускаме. Изпъваме отново ръцете си напред с длани към земята. Повдигаме дясна ръка и ляв крак и лекичко пружинираме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. И смяна. Вдигаме лява ръка и десен крак и пружинираме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Отпускаме. Слагаме отново длан върху длан, челото върху дланите. Изпъваме краката на пръсти и започваме да ги движим заедно. Пипаме отвън, пипаме отвътре. Готови? И отвън, вътре. Две, вътре. Три, вътре. Четири, вътре. Пет, вътре. Шест, вътре. Седем, вътре. Осем, вътре. Девет, вътре. Десет, вътре. От тук оставаме с изпънати колене, повдигаме гърдите с лакти горе и дишаме. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет.
челото върху дланите си, вдигаме двата крака във въздуха и оставаме неподвижни. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Отпускаме. Изнасяме ръцете зад гърба си, с палци навътре. Повдигаме гърдите, брадичката надолу и дишаме с корема. 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отпускаме. Изнасяме ръцете си напред, с палците нагоре. И започваме да повдигаме едновременно. Дясна ръка с ляв крак, лява ръка с десен. 10 повторения само с дясна ръка и ляв крак. Готови? И едно дясна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Смяна. И едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И правим разтягане. Повдигаме се на колян на опора. Събираме ходилата си, събираме коленете и плъзгаме ръце напред. Челото се на земята. И дишаме за 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От тук отваряме колене в страни, ходилата остават събрани и отново се навеждаме надолу. Натискаме гърдите надолу към земята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И бавничко си справяме. Така. Това беше от мен. Надявам се, че ви е харесало. До скоро.